палачинки ще отвори. Iç, ni, san, şi, go, рок, шич, хач. Плитаме пръстите. Давай. Навън. Ич, ни, сан, ши, го. Давай. Лей. Го! Давай. Изпъвай. Браво! Точно така. Добре, браво, браво, Янче. Се ми казват как в училището аз често плача и роптая, но не зная, че когато съм в час се мечтая си на глас. В главата разни мисли се въртят, искам нещо да се случи. Тя от утре по-добър да е денят за децата по света. Но това ще е възможно, ако бързо, неотложно в училище приемат по-различни правила, по-различни правила. Малко, още малко. Слави. Не го виждаш. Не го виждам, но това не ми пречи да го направя. Дай да прибереме брашно. Тоест късно, внимавайте. Знам. По-ниско вайри. Добре, де. Следващата. Слави. Обръщай рязко, бързо. Така, ето, браво. Сладяй сега на това. Браво. Така, хайде следващо. Започвай. Навивай. Самичка. Самичка. Да е друг света, на черната дъска, може бяла, може синя, и от нея греват хиляди слънца, като детски хвърчила. Да направим кон от гърбавия чин, да го яхнем и пришпорим над площада и над стария комин, да политнем до един. Но това ще е възможно, ако бързо, неотложно, в училище приемат по-различни правила, по-различни правила. Ти нали си направила нещо като папур? И след това водните линии. Сливат се с водните линии. Другото, което е. А очите бе, Зайо. Тя че е сляпа, нищо няма никакво значение. Трябва да има и очи. Добре. Ето му идва. Тук човката, ето крилата. Ето ги. Ето го тук. Готово? Страхотно. Казват как в училището аз често плача и роптая, но не зная, че когато съм в час се мечтая си на глас. На компютъра екранът да е розова сметана, а по всички парапетите са крускави солети. На децата за награда от стрехите нека пада виолетов сладолет. На компютъра екранът да е розова сметана, а по всички парапетите са крускави солети. На децата